Абе, някакво се случва тук. Той какво въвежда, но нека се опитаме да натиснем някое копце. Е така. Хайде, стиеш страх тук като малки жаба, бе, дървар такъв. Е, мале, тук само не имах едно малко, братва. Нека влезем в окна и да изритаме тази куличка със силно положение. Добре, бе, майка, защо не се случва нищо? Та има някакви лампи, би трябвало да светнат, да стане нещо, но не. Добре, тук случва ли се нещо изобщо? Моля, по-бързо искам да си плащам и да си тръгвам. Защо всеки се занимава с мен? Има чушки на промоция и... Да намерихме поставката за самия глобус. Нямаме! Търси другаде! Ти си толкова кличава душа. Ле. Човекът не знае какво да си избере, бе. Кисело мляко или сирене. О, скарахме си куличката. Какво се случи тук, що? What? Сами видяхте. Видях с очи. О, не. Какво стана? Какво се случи? Не днес. Стой назад. Ще те оцеля собавка. Казвам ти. Добре, това беше най-силната обувка, която съм насилвал някога. Знаете ли какво? Мисля, че дойде време. Преплеснете лайк бутона с силно положение. Направете му и така резко припукване. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Hello Neighbor! Отново сме тук при нашият скамазен съсед. Преди да започнем, искам да ви благодаря адски много за всички коментари и лайкове, които получи предния епизод. Нека днес се опитаме да подобрим тези цифри. Но наистина имаше някои супер полезни коментари. Та някои от вас ми казаха да разгледам ето тази картина, която се намира в момента пред нас. И тук имало някаква загадка. Та какво виждаме тук? Виждаме някаква китара, която не сме срещали преди в играта, поне не си спомням. Имаме възглавница. Ето я. Ще вземем възглавницата с нас. Ще да правим шиспиш майка на нашия съсед. И освен това виждаме някакъв скейтборд. Другите неща естествено са това. Мисля, че шапка. Шапка ли е това? Нямам идея. И това там е фенер. Та фенера със сигурност ще трябва да вземем. И вече се сещам откъде може да намерим една фенеровица. Та нека се приближим ето тук към къщата на съседа. О, аха. Добре. Така имаме проблеми. Ще направим и така, щойнг. И ще вземем капана. О, не. Почакай малко, това не е капана. Това е някакъв гаден менец. И този капан се глична. Може ли да взема? Хило. Добре, успяхме да вземем капана. И мисля, че с този капан ще успеем да се гличнем през някоя врата, ако не успеем да намерим ключ за нея. Но нека влезем тук вътре и да гранем този фенер. Гаден съсед! Освен това ми казахте, че трябва да вземем една от обувките, за да спрем онзи магнит, на който се натъкнахме предния епизод. Той беше някъде там нагоре в тази пущина. Сега ще отидем и ще експлорираме. Но преди това нека да играем една ябълка на този прозорец. Идем дали този скамар ще се махне. Точно така. Разкарай се. Излез. Стига, бе. Добре, той се махна наистина. Послушаме. Явно не чак такъв лош, ганен скамас. Чакай малко, това капан ли беше тук? Капан, но затворен капан. Щом е затворен този капан, значи нямаме проблеми. Добре, сега, нека да стигнем до тази стая горе. Тази целта ще се качим от ето тук. Ама ще видим дали има нещо ново в ето тази част на къщата. Ще минем и така. Що той? И какво може да играем на този прозорец? Нека му играем една обувка и така. Добре, малко по-силно трябва. С малко по-силно положение. Добре, че не падна долу. Изобщо не аз да се върна и да я сп... Добре. Това тук е странно. Какви са всичките тези неща? И... Чакай малко, тук не трябва ли да има стол или нещо? Има и врата на пода. Добре, представям си какво се е случило тук. Този идва, минава е така през пода и идва и тук да гледа някакви щойнговици на всичките тези монитори. Каква е тази клавиатура, бе, майка? Добре, нека не губим повече време. Може да спрем тези неща. Ооо, това да не би да спира всички камери? Ако спира всички камери, това ще е много интересно. Тук имаме някакъв ключ, който не знам какво включва и изключва. Мисля, че е тази лампа. Добре, явно не е лампата. Тук имаме някакви заключени врати. Да, там има стол. Ясно. И тук ли има някакъв стол? Да, и тук има стол. Добре, значи тези врати са затворени. В такъв случай може ли да скокнем ето тук? През банята, примерно? Тази възглавница се чудят дали ще ни трябва за нещо. Знаете ли какво? Нека да я рискуваме. Ще щупим ето този прозорец и ще се пром да се хвърлим ето тук. Със сигурно положение, но... Не! Добре, защо ми трябваше да се обръщам? Този
скам аз, не знам откъде се появи. Но изведнъж ще се появи. Да. Нека го изчакаме сега. Моляйте се, отдръпни се, дай мине някъде отстрани. Точно така, точно така. Върви напред. О, чудесно. О, качва се нагоре, копане, но мазно. Малко къде се качва. Добре, през това време ще използваме тази дупка и ще се вмъкнем в неговата каща. Нека видим тук дали има нещо ново. О, не, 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 не. Добре, успяваме да се качим до тук. Та сега, нека да... Гличнат ли съм? Хило? О, мисля, че съм гличнат много стабилно. Добре, нека се качим тук нагоре. И да видим какво ще се случи, когато хвърлим тази обувка. Добре, стълби, работете както трябва, моля ви. Та, нека се качим тук, така. И между другото, нещо друго, което научих от вас, е, че има някакъв глобус. Трябва да го намерим, да го сложим в хладилника, той ще се замрази и след това да го поставим на някаква поставка. Оттам наследне тази вода, тук би трябвало да замръзне и да може да стигне до там от среща. Та, това е някакъв грамофон, който явно ще ни трябва за нещо. И между другото, тук има един истер ек, който ни помага да разкрием тази загадка. Виждаме карта на света, но тя е замразена. То това е много хитро от девелоперите, между другото, и честно казано, ако го погледнете така за част от секундата, изобщо няма да ми хрумне, че има някаква подобна загадка в играта. Но нека се опитаме да влезем ето тук така. Нека пробваме да спрем този магнит по някакъв начин. Ако хвърлям самата обувка в самия магнит, може би ще се случи нещо, кой знае. Има само един начин да разберем и той е като влезем тук. Ако това стане тази година, нали? Така, успяхме ли да се качим? Мисля, успяхме, нека клекнем. Жлюп. И сега, дойде момента на истината. О, не, прожектора ми! Чакай малко. Това всъщност не мисля, че трябва да хвърлям обувката в това нещо. Мисля, че трябва да хвърлям обувката на покрива? Мисля, че имаше една скамазия на покрива. И там трябва да си хвърлям обувката. Да рискуваме ли? Да рискуваме ли? Добре, явно нищо няма да стане просто така. Да, то трябва да отидем на покрива по някакъв начин и първото нещо, за което се сещам, е да изкочим от тук. Чакай малко всъщност. Сетих се за нещо друго. Та нека излезем от ето тук. Ако мога, нали? Добре, та от тук ще успеем ли да скочим някъде? Вземем този кашон, е така. И нека видим дали ще успеем да направим една скамазна маневра. Ето така. И сега целта ми е да сляза долу при контролите на влаковицата, която обикаля ето тук. Та ако скоча ето там, дали ще оцелея? Нямам идея. И между другото, все още не съм намерил чадъра. Това е нещо, което ще трябва да направим. Уау, оцелях. Ти да видиш. Добре, да ги чупим този прозорец. О, ето го чадъра. Добре, та вече имаме чадъровица. Що той? И да не би тук да е скрит. Уу. Чакай малко, какво се случва тук? Къде е козия крак? Къде е козия крак, майка? Това нещо тук защо се вдига и тая му ме... Добре, тук има някакви странни неща. Нека се отдръпнем. Не знам дали тази бариера ще падне. Искам да взема ето този глобус по някакъв начин. Докато сме тук, нека всъщност да опитаме нещо. Ще хвърлим ето този кишон, е там от среща. Направаме да харгасаме това нещо със силно положение. Ще стане ли нещо? Добре, това ми хареса. Как се получи? О, не! Не! Аха, добре, идеално. Та сега, нека дойдем ето тук и да пробваме да оцелим онова нещо със силно положение. Не видим дали ще стане нещо. Трябва ми още един кашон. Подай кашона тук, майка. Добре, засилваме го, точно е там от среща. О, идеално. Имаме някаква стая. What? Чакай малко, къде се намирам? Когато клекнем, получаваме някакви ефекти. Чакай малко, казахте ми, че когато клекнем, ставаме невидими. Това ще ни помогне ли в тази част? Нямам идея, обаче това тук е много брутално. Бре, нека избутаме тази количка и да видим какво се случва тук. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, какво е това нещо? Това е някакъв гигантски склад с някакви чудовищни рафтове. И тук имаме някаква табела. Аха, когато клекнем, ставаме невидими. Ясно.
Това е много хитро, между другото. Ха-ха, благодаря, че ви казахте. Нямам идея дали трябваше да влезем тук в тази стая. О, тук има някакви други стоинговици работи. Ха-ха, ти да видиш. Нямам идея дали трябваше да влезем в тази стая. О, нека клекне, някой идва. Какво си ти бе? Добре, тук има някакъв скамас, който се върти с някаква количка. И чакай малко, щом те имат някакви неща в количките, това значи ли, че и ние трябва да се напълним нашите колички с неща? Той едва. Добре, нека клекнем. Нека си изберем някакви неща и да ги напълним в нашата количка. Ей, скамас, хило. Добре, то изобщо не ни отрази. Та, нека продължим напред и видим дали ще се случи нещо. Тук виждам, има някакви равчета с щоинговици. Някакви големи щоинговици. И да видим дали може да си изберем разни неща. Какво си ти? Не! Той иска да ме блъска! Не, майка. Бяхме на косъм. Той иска да ни блъска. Ле, какви сте вие? Чувате ли им гадното тракане? Скамазното им гадно тракане. Ле. Тук се случват някакви много странни неща. За малко ще я да кажа, че ми е съборил количката, но не успя. Добре, нека си вземе ни цветя. От този супермаркет или какво ти трябва да е това. Ще го сложим това нещо тук в нашата количка. И нека продължим напред и така леко елегантно приклекнали. Ле. Тук ако нещо оцеле в тази количка, направо не ям. Друго нещо, което може да си вземем е... Какво си ти? Това е радио ли? Добре, това е радио. Нека си вземем едно радио и така. Ще го засилим в нашата количка. Има ли други скамазии? Ма шапки. Винаги съм искал така скамазна тиролска шапка. Майко, къде излетя? Като малка кравица, както казва No Thanks. Добре, нека се засилим тук надолу. Не! Визга си лампите. Пусни къси, точно така. Продължай надолу. Не. Успя да мине покрай нас. Чудесно. Има ли още скамази? Не мисля, че има още скамази, които си притърквате и така елегантно по тези релси и по този мазен пот. Вижте, пода наистина изглежда като мазен. Буркани. Най-после доживяхме да вземем ето тези буркани. Имаме ли някакви други неща? Бяхме на косъм. И този път. Добре, взехме още някакви неща. Нека ги напълним ето тук в нашата пазарна количка. Жлюп. И ти. Е така. Та трябва да ни други неща? Мисля, че не. Или трябва да се вземем от всичко? Тъй като техните колички са сравнително пълни, но... Няма. Не знам дали трябва да се вземем от всичко. Но нека вземем примерно една възглавница и така, защото я видяхме на онази картина. И може би тя не подсказва нещо. Не трябва да дигаме много шум, май. Той искаш да ме прибие с количката. Връща се. Искаш да направи някакво прибиване тук. Добре, какво е това? Хляб. Айде вземем хляб и друго нещо. Ще си взимаме ли? Нека вземем белина. не, това е мляк. Тук трябва да сме много сники. Вижте тук самите рафтове, какви... неща са сформирали. Какви са тези еквилибристики, бе, майка? Защо ме блъскаш количката толкова грубо? Твоята кожа, мише кожица. Добре, нека се смъкнем тук надолу. Много внимателно. О, тук имаме нещо на пътя. Добре, аз съм един от вас. Спокойно. Добре, за сега се движим много добре. Много скамазно. А сега няма проблеми. И нека дойдем до ето тук така. О, стигаме до някакъв край. Това какво трябва да е? Това са някакви огради. О, това са касите. И какво трябва да направим тук? Предполагам, трябва да се изправим и да платим. Не, какво стана? Защо ме върна? Не, върна ме. Намерихме си прожектор. Добре, нека се вземем една възглавница от хладилната витрина и някакви други скамази. Ще вземем една шапка
Зеро радио и тук пак отново. Чу-чу! Откъде има кисели краставички? Някак да не си вземем буркан кисели краставички. О, не, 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 не. Само няма да чупим, брат. Айде, отидаха буркан. О, добре, той пичага явно нещо не беше доволен от факта, че счупихме буркана с киселите краставички. Явно е фен на киселите краставички или нещо. Не знам, тези малки край фенове на киселите краставички, ако още един път ме избутат. Ако още един път ме избутат, тук ще взема една тирня и ще ги изгазя до един и така. Само на буркани с кисели краставички ще ми станеш майка. Докажи има кофи наляло надясно, кофи с домати, кофи с краставички, кофи с лютеница. Но представете ли се това цялото нещо е в къщата на съседа? Защо ми изпадаха нещата от количката? Редко се случват лоши неща, нека продължим напред просто. От това цялото нещо, този хипермаркет или какво трябва да е това нещо, се намира в къщата на съседа. Окей, в момента почти стигнахме до касите, нека сме много внимателни този път. Много, много, много внимателни. Не знам дали има някой покрай нас. Не мисля, че има някой покрай нас. Има някакви скамази, които идват, нека ги изчакаме за всеки случай. Да си мина тук по техния път. Колко са глючави, ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. В бедствата няма богове, капа-капа. Но нека ги изчакаме, те да си минат по техния път, да си платят там. Но внимателно, така, така, продължавайте си, точно така, плащайте си сметките, скамазиите. Що не ви сте, 5 лева? Не, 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 не! Окей, успяхме да се доберем до каста, нека видим дали този плейбей гарен ще ни маркира киселите краставички и дали ще може да си ходим от тук най-после. О, не, тук се случва нещо. Не, затворени сме като малко яре. Тук мириш на лудници просто. Айде! Ле-ле-ле-ле, той супермаркет колко е крипи, просто нямам думи. И премалко като ми пусне в онзи трап. Това беше супер страшно. Леко ще ми откинеш количката, бре. Ие. О, не. Стъкнали сме в количката. Това не е много хубаво. Това не е никак хубаво, ако питате мен. Не. Окей, това със сигурност не е никак безшумно. Поне падна тази скамазия, ле-ле-ле-ле-ле. И между другото, нещо друго, което установих е, че се чуват някакви гласове. Той е супермаркет, ле-ле-ле, това е адски крипи. Тая косачка е намалена. Нека я взем, шуко си мрат. Майко. Добре, явно не. Явно тя не иска да я взем. Добре, бе, разбирам, че са последни бройки, обаче малко по-кротко. Много сте агресивни за манекени, бе, брат. Я видя какво случва тук, то какво въвежда, но нека се опитваме да натиснем някое копце. Е така. Хайде стиеш страх тук като малки жаба бе, дървар такъв. Ей, мале, тук само не имах едно малко братва. Нека влезем в алхала и да изритаме тази количка със силно положение. Добре бе майка, защо не се случва нищо? Та има някакви лампи, би трябвало да светнат, да стане нещо, но не. Добре, тук случва ли се нещо изобщо? Моля, по-бързо искам да си плащам и да си тръгвам. Може да избягаме и така с количката през самото нещо? Добре, тук сега ще пробваме да се въртим като жаба. Аз ви казвам, тук просто мирише на лудници. Защо всеки се занимава с мен? Има чушки на промоция и... Не, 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 виж, слушай, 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 не, не идвай към мен. Точно така, запъти се натам, карфиола е малко по-назад, то е на 2 лева. Да, точно така. Бре, мисля, че в момента няма никой покрай мен. Искам само да изляза от проклетия супермаркет. Пробах всякакви начини да си напълня количката с какво ли не, просто не става. И сега ще опитам да направя тази скамазия с празна количка. Супер близо сме до касите, нека не оплескаме нещата този път. Окей. Много сме близо, много сме близо, много сме близо, нека направим и така. Штоинг. Така, сега, количката не мисля, че е до край. Може ли да дойдем при този скамаз? Мисля, че трябва да се глишнем покрай него по някакъв начин. Има ли как да стане това? Ако скочим тук горе? Не, трябва да има някакъв начин, по който може да минем покрай него. Добре, менчите са на промоция, с вода вътре в тях. Нека отидем на каста да видим дали този път ще се случи нещо. Не знаех какво направим тук, що се глишнах тежко ръката. Виждате, в момента посочваме, ето този скемаз. Ей, ти, виж, е там колбаса е на промоция. 5 лева килограма, майка. Добре, нека изчакаме тези скамази там да отидат на касите. И теб също. Въпреки че си толкова гличава душа. Ле-ле-ле-ле-ле. Как гличва налево надясно, налево надясно. Човекът не знае какво да си избере, бе. Кисело мляко или сирене.
Изведнъж телепортирах ето тук. Чудесно! Окей, явно нищо не дава резултат. Нека пробваме да направим и това. О, скарахме си количката. Какво се случи тук? Що? What? Сами видяхте. Видях случи. Какво беше това? What? Изкъргясахме количката, тя излетя някъде и ни хвърли на 50 метра във въздуха. Какво подявате? Тази игра е пълна с бъгове. Бре, ще вземем на кисели краставички, този път ще пробваме да го скамазим. Ще вземем един буркен с кисели краставички. Малко лепило е така. Но нямаме място в инвентара, окей. Явно нямам да имаме лепило. Леле, какво си случило с тези хладилни щандове? Явно същото, което се случи с мен преди малко. Окей, просто предавам се, не знаех какво трябва да се направи там. Видяхте, опитах всичко, буквално всичко и нищо не даде резултат. Нещо, за което се сещам, е, че може би трябва да си отключим лад, как всичките тези неща по екрана ми. Вау, видяхте ли тези неща преди малкото? Това бях така наречените артефакти и за щастие се оправих след първия рестарт. Защото в противен случай това ще да значи RIP видеокарта. А RIP видеокарта е много лош. Но нека не задълбочава на тази тема за сега и да продължим напред към къщата на съседа, който ето там. Ей, скамаз! Яш този менец. Леле. Как пропуснахме? С най-голяма кешилня и така да му забием главицата. И това не става. Бре, той е недосегаем или какво? Книга! Не, това не става. Това е твоята кола. Това не досегавам, аз ви казвам. Айде майка, точно така, дай да тренираме и тук на поляната. Ти прави протягания, аз ще правя клекове с 50 кг в кашон, който сега ще ти забия в главицата. Штойн! И сега е тъмно. Мразя, когато е тъмно в тази игра. Те нека видим дали камерите са включени. Камерите не са включени всъщност. Къде е гадния скамаз? Не. Просто... Не. Окей, имаме карт бланш в момента. Нека да се вмъкнем ето тук така. Напред. Бързо. Седе отвън, докато не ни е забелязал. Трябва да се промъкнем ето тук по най-бързия начин. И всъщност там някакво да правим. Нека скачим тук горе. Тук е много тъмно. Нямам фенеровица и ме е страх. Нямаме фенер. Това е тежко. Положението в момента е много тежко, дами и господа, фенове на кожния товал, нека се качим ето тук нагоре. Какво е тоя капан, бе, майка? Откъде е излезе тоя капан? Е, поне си намерихме капановица. Сега. Не. Спяхме да се припукаме някъде. Поне вече е светло. Леле, то с микробуса буквално ни откина кашона. Явно е бил по средата на пътя, не знам какво се е случило с него. Но нека влезем и тук така бавно, полека. Имаме ли скамаз на хоризонта? Мисля, че е чисто. Мисля, че го няма. О, да, определено мисля, че го няма. Ха-ха. Very good. Не. Какво се случи? Мразя тази игра. Мразя. Не скамази! Сега тук има капани навсякъде, нали? Това е ужасно. Това наистина е ужасно. Тук има ли нещо, което изпуснахме? Чакай малко, това... Това би трябвало да е стойката за онзи глобус? Да намерихме къде е глобуса. Да, тук отново имаме същата карта. Да намерихме поставката за самия глобус. Нямаме! Търси другаде! Не. Добре, признавам, този път не бяхме на косъм, този път бяхме на косми. Чувам го, отваря и затваря врати някъде. Те има гадни смотани камери. Нека видим дали тук има нещо интересно. Та имаме дистанционно, имаме кутии. Някакви ключовици тука. Някакви работи. Интересно. Това нещо, мисля, че води да до най-скамазната стаичка. Там за сега нямаме работа. По тя работа не си ли няма нищо? Нека изчакаме малко така. Да видим дали някой ще дойде. Мисля, че не. Мисля, че го няма. Мисля, че отиде някъде другаде. Бе, нека скачим нагоре. Ако имаме тази възможност, разбира се. Тук има някаква скамазна стая. Влез. Нямаме.
Не, нямаме. Те успяхме да се отървем. Тук може ли да отворим тази... О! Добре, тук не сме били. Тук има някаква ръчка. Тук има някаква ръчка с някаква интересна врата. И голям червен бутон. Знаете ли как се изкушавам да натисне големия червен бутон? Добре. Имаме обувка. Имаме бинокъл. Имаме чаша с разни щонговици. И тук нямаме кой знае какво. Тази врата може да се отвори. О, what? Добре, това тук са някакви нови места. Мисля, че не съм бил тук преди. Ето го козия крак. Добре, намерихме козия крак поне. Това е много, много хубаво. Лошото в случая е, че не знае къде се намира тази стая. О, не, почакай, всъщност знам. Това е стаята, от която влязохме в супермаркета. Ясно. Добре, те намерихме козия крак. Тук има някакви баскетболни топки. Много, много баскетболни топки. Има ли нещо по тях? Не мисля, че има нещо по тях. И тук намерихме голям червен бутон, който няма идея как се използва. Но ако вие знаете, искам да ми кажете долу в коментарите. Ще се радвам да прочета вашите предложения. Но това мисля да бъде всичко от днешния епизод на Hello Neighbor. Ако той ме харесал, преплеснете лайк бутона с силно положение. Направете му и така резко припукване. Също ако не сте се абонирали, направете го сега, на момента. И с вас ще се видим следващия път за още скамази. Чао, чао!